Не за война. За мир при теб съм дошъл, Мутимире. Има мир един. Има и друг. Нека отнине да е мир, добър и дълбок, между българи и сърби. Нека отнине не звънва български меч у сръбски. И сръбски у български. От устата ти мъдрост говори. Ала имам три условия, Борисе. Слушам те. Понрави ми се коне ти, белия. Тай ми го. Български хан коне си не е давал. На българина душата е в коня. Оскърбяваш хана му, Тимире! Дайте го. Второто условие чакам да чуя. Хубава наложница имаш, Борисе. Славянка. Дай ми я. Унижаваш хана Мутимира! Третото условие очаквам да чуя. На границата има гърбел. Бельовишки гърбел нарицава се. Дай ми го. Охранна кула да си построя. Дай му го. Не ни трябва. Само камен е той гърбел. Камен има чурлига. Дай му го да носе за тави. Коня си дадох, белия. Велислава ти дадох, славянката. Ала от земята българска един камен не давам. Така казах. И така ще бъдем.